Може би малко повече самочувствие през първото по време. Говорихме го доста. Разбира се, беше много трудно, особено след изгонването на Мартин Паскалев. Така успяхме да отбележим един гол. Създадохме една-две ситуации, но трудно е. Трудно е наистина с човек по-малко да успееш да отбележиш втори гол. Изненада ли ви реакцията на вашия отбор след червени картоци, като до края до боя, без да проумечаваме от мотив, който стоят поне като равен? Може би през второто по време. Така, наистина, първото отбелязахме гол, но не беше това, което говорихме и което искахме. Имаше едно леко стъписване, но като цяло през второто по време поведението на отбора и с човек по-малко, наистина, така, постарах се доста момчета. Рядко се случва в България да гледаме мач пред пълни трибуни. Усетихте ли тази емоция, пандемията съвсем по-рядко? Определено. Точно това говорихме преди самия матч, че не трябва да се притесняваме от нищо. Напротив, трябва да сме доволни, че играят пред толкова много фенове, защото знаете, в България така доста рядко се получава това нещо. Много червени е към това Роберто плановете и защото след това са може да извадите и до голяма степен. В смисъл, това, което бяхме запланували, наистина се промени. Трябваше да заменим Преслав Боруков и така нещата отиеха в друга посока. Подготовката и контролите са едно нещо. Днес е официален матч, обнадеждени сте от това, което виждате като отбора, защото предстоят важните мачове и за купата мачове с ЦСКА. Определено е така. Аз съм обнадежден от фактора, че момчетата показаха характер. Дори и с 10 човека не спряха до последната минута да се опитват по някакъв начин да успеят да отбележат втори гол, с който да изравниме. Не съм гледал. Все пак надяваме се, че и ВАР е свършил както трябва работа, така че няма какво да коментирам тази ситуация.